Здравейте, отдавна не сме се виждали. Надявам се всички да сте живи и здрави и може би тръпнете в очакване да заложите, да поиграете на някой сериозен матч, на някое сериозно първенство. Бундеслигата вече е на хоризонта и надяваме се всички лека по лека основните европейски топ първенства да се рестартират, за да може да ви предлагаме и далеч по-разнообразни опции за игра. Към един от основните матчове, всъщност от първите матчове по съботната програма в рестарта на Германия, Борусия Дортмунд срещу Шалке, голямото рурско дерби е в фокуса на съботния ден. Голата от 16:30 Дортмунд прекъснаха поради епидемията. Една доста добра поредица от 4 поредни победи. На 4 точки са от първия в класирането Байерн Мюнхен. Разбира се, трябва да отговорят на въпроса имат ли сили след паузата да атакуват първото място. Шалке е с по-задни позиции, бори се за място в евротурнирите, но със сигурност този матч е непредсказуем от към края резултат, именно поради характера си на едно от най-възловите дербита в немския футбол. Така че, така и така, започваме наново, може би. Нека да започнем скромно, с по-малка кошница. Предлагам съвсем простичкото над 2 гола и половина. Мисля, че в двобой между Борусия, Дортмунд и Шалке то ще се случи. 1.66 до 1.70 стигам коефициента, така че почнете скромно с този залог, ако искате го комбинирайте с друг, но над 2 гола и половина на Борусия, Дортмунд и Шалке. Нека да видим как ще тръгнем.